И така, започваме с политическите разговори. Отиваме към кулоарите на парламента. Деян Дечев от БСП е там. Здравейте, господин Дечев. Здравейте. Добър ден на вашите зрители. Темата на нашия разговор днес е именно протестната блокада на земеделците в София. Очакват се да се съберат всички 600 трактора на булевард Ботевградско шосе. Утре вече има конкретна организация да стигнат и до Министерския съвет. Разбрахме преди малко от изявлението на представители на зърнопроизводителите. Кажете ми, какво мислите за настоящата ситуация? Ще предприемате ли някакви мерки, инициатива за среща с земеделците от страна на БСП? На първо място ситуацията е изключително тревожна, но тя е такава, тъй като управляващите направиха всичко възможно, постараха се в една максимална степен да се стигне до тая трудна и сложна ситуация, тъй като буквално в последния момент те излагаха земеделците в страната, променяйки своята позиция по отношение отпадането на забраната за вноса на украинско зърно. Какво вие до последния ще направите? Само нека да завърша, тъй като нещата са важни за общата картинка. До последния момент министър Вътев не само, че говореше, че забраната трябва да остане, но той говореше и за това, че трябва да се разшири охвата на тая забрана и в нея да се включат и нерафинирано слънчогледово олио и сухото мляко, мед и месо дори. Затова хората имат основание да протестират, тъй като те нямаха време за реакция. Нещо повече, това решение беше взето преди да бъде взето такова решение от Европейската комисия, т.е. ние за пореден път сами наведохме глава пред Европейската комисия, до голяма степен може би затваряйки възможността да искаме компенсации от нея. Сигурна съм, че гледате на картината не само политически, или поне се надявам, но и на фактите. В този ред на мисли няма как да спести една позиция, която прозвуча тук в студиото на твоя ден в началото на седмицата. Забраната за внос на украинско зърно не трябваше да се въвежда. В началото предупредихме, че тя ще се отрази на цената на преработката на масла. Тя не оказа ефект. Напротив, цените на слънчогледа паднаха след въвеждане на забраната. Мнението е на Яни Янев, председател на Сдружението на производителите на растителни масла и маслопродукти. И ви давам този контраргумент на вашия коментар като по-скоро знак, че може би има и различно мнение в аграрния сектор по отношение на тази забрана на внос от Украина. Нормално е да има различни мнения и аз в никакъв случай тук не искам да заемам страната на който и да е от браншовите, но няколко са важните неща в случая. Този протест, който е организиран по своя мащаб и обединение безпрецедентен. Над 26 браншови организации тук не протестират само зърнопроизводители, тук протестират и животновъди, пчелари, овощари, зеленчукопроизводители, т.е. обединението наистина мащабно, тъй като буквално целият отрасъл земеделие е под риск. Нормално е да има и различни мнения. Всички тези въпроси можеха да бъдат изчистени, ако министъра на земеделието в един нормален срок предварително беше провел разговори с целия сектор, с браншовите организации, за да се намери изход от тази ситуация. На 13 септември ние разбрахме, че само след 2 дни изтича крайния срок, когато трябва да отпадне тая забрана. Много са грешките, които Министерството на земеделието допусна в тая ситуация, респективно и Министерски съвет. Нещо повече, този въпрос дори не беше гледан в ресорната земеделска комисия. Министерството на земеделието нямаше становище по този въпрос, който е изключително широко обхватен, тъй като знаете, че над 70 000 души са само за ангажирани производители в сектора на зърнопроизводството. Но пък в деня, в който трябваше да го гласувате, земеделски министър дойде в парламента и беше свободно изслушан от народните представители. Поправете ме, ако греша. Той дойде по принуда, тъй като ние поискахме той да присъства в залата, тъй като наистина промяната в неговата позиция само в рамките на няколко часа беше изключително тревожна. И дори и в зала той каза, че украинското зърно не отговаря на високите изисквания на Европейската комисия. Това е цитат на неговите думи. Така че дори и неговите аргументи в зала бяха доста противоречиви. В зала също така беше анонсирано, че има доклад-анализ за това как ще се отрази отмяната на забрана на вноса на украинско зърно, но този анализ и до ден днешен не е видял бял свят, което силно ме навежда на мисълта, че такъв анализ няма.
Господин Дечев, в продължение на вашите думи отново да повторя, защото това го чухме един път от земеделския министър Кирил Вътев, когато оповести в едно телевизионно интервю, че е останал извън кръга на онези, с които е комуникирано политическото предложение да се освободи вноса от Украина. Тогава му беше зададен въпрос за опасни евентуално стоки от Украина. Той категорично отхвърли тези твърдения. Тези твърдения обаче много устойчиво битуват в медийното пространство и вчера се наложи категорично отново медийно да се отхвърлят от онези контролни органи, които всъщност им е работа да дават такива становища. Цитираха се данни, които доказват, че няма украинско зърно с тежки метали и радиация влязло в България. Данните са на Агенцията по храните вчера в ефира на Нова, така че се надявам да не се налага да опровергаваме повече подобни внушения, защото те всяват паника сред хората, което не е в никакъв случай добро действие от страна на политиците. Искам да ви попитам обаче, разсъждавате ли на аргументите, които дава властта с това решение? Един от аргументите е успокояване на инфлацията, по-ниски цени на хранителни стоки и фуражи. От другата страна имаме още един аргумент и той е свързан с това, че земеделците няма да бъдат ощетени и компенсации, помощи за тях, както и субсидии, е възможно да бъдат предвидени, защото има средства в фонд земеделие и от Европейския съюз. В този ред на мисли не е ли в някакъв смисъл хубаво да се помисли за потребителите, не само за земеделските производители, които така или иначе могат да бъдат компенсирани, ако се случи така, да бъдат ощетени? Разбира се, нещата са свързани, но веднага ви давам един контраргумент, който дойде от Асоциацията на хлебопроизводителите, тъй като ние имахме разговор с тях, които заявиха, че всъщност отмяната на забраната няма да се отрази по никакъв начин на цената на хляба, тъй като именно заради изказванията на министър Вътев, че зърното от Украина не отговаря на високите изисквания на Европейската комисия, те работят изключително и само с българско зърно. Тоест по никакъв начин това няма да се отрази на цената на хляба. Но тук не говорим за цената на хляба и всъщност цената на хляба, това ли е най-така скочилата като цена продукт, имам предвид? Аз го казвам това нещо, тъй като хляба е продукт, който консумира буквално всеки един от нас, всеки един ден. Затова го дадах като аргумент, тъй като имаме там и наистина информация от браншовата организация. В този анализ, който беше анонсиран, но не беше представен, трябваше да бъдат посочени именно такива мерки и компенсации, обаче те ги няма. Така че ние може само да гадаем дали ще има такива и какви ще бъдат те. И аз отново наблягам на това, че сами отказвайки се и вземайки такова решение, преди да мине решението на Европейската комисия, ние сякаш се затворихме възможността за компенсация от там. Ето, виждате, че Унгария и Полша казаха, че ще платят глобата, която ще им бъде наложена от Европейската комисия, но те ще се защитят своите потребители на националните интереси. Както говорих и по-рано с други мои гости, хубаво е, когато се дават примери с други държави, да има проверка наистина на техните пазари, на това какво произвеждат и така нататък. Едва ли можем да сравняваме директно България с останалите държави, независимо за какво говорим, дали за зърно или за някаква друга ситуация. Господин Дечев, на финала на нашия разговор не разбрах само БСП ще инициирате ли среща с засегнатите браншови организации или не? Ние постоянно сме в разговор с различни браншови организации. Ако бъдем поканени на такива срещи, разбира се, че ще се отзовем. Благодаря ви много за този разговор. Успешен работен ден. Следим паралелно и какво се случва в пленарната зала, уважаеми зрители.